Господин Рачев, тежко дерби на футболния Югоизток, все пак вашата оценка. Да, тежко дерби и мисля, че резултатът е закономерен с оглед на показаното на терена. И двата отбори имахме по едно 100% чисто положение. Горе-долу се разделихме по едно по време. Първото по време те имаха по-добрата ситуация, втората ние се опитахме да играем по-активно, създавахме някои ситуации, но бяха крайно недостатъчни. Накрая на по-времето без пискюли беше по-трудничко? Разбира се, когато си с човек по-малко е по-трудно и важно беше да не допуснем гол в тази ситуация. Това е според вас оставащата програма до края на сезона? Ами аз и на момчетата им казвам, днес те бяха направо стъписани, не знаеха с нужното настроение, с нужната настройка психологическа, въпреки че говорихме, че този матч не е всичко. Напротив, останалите мачове тук на не са също много, много важни. И се надявам вече от тук на сетне да сме обременени повече психически. Всеки мач ще бъде финал, така да го разберем. Разбира се, това така от първия мач. Ние не трябва да губим мачове, напротив, трябва да печелим. Пък има добри отбори, особено нали, първата осмица, отборите никак не са лоши, така че гостуванията при тях са трудни. Организационно в клуба всичко наред ли? Еми да, горе-долу за нашето ниво, в това отношение сме добре. Вие сами виждате каква е ситуацията, така че, но със сигурност трябва да се надгражда, ако искаме да играем професионалния футбол. Добре, успех! Благодаря!